живеят само влюбените, останалите просто съществуват. На всеки от нас някога се е случвало да изживее магията, да усети емоцията, пеперудите в стомаха, всички онези признаци на сладка лудост, които наричаме с една думичка – любов. А когато тя е голяма, споделена, помитаща всичко по пътя си стихия, тогава разбираме истинската й сила. Цялата тази магия се случва на главните виновници за днешното тържество и тяхната приказка започва днес. Дами и господа, моля ви да станем всички на крака и да посрещнем най-щастливото и най-младо семейство Димитрови! Пораснали вече деца, които отгледахте с много любов и които днес създават свой дом и свое семейство. Колелото на живота се върти толкова бързо и така неусетно и ето ги днес пред вас по-красиви, по-влюбени и по-пораснали от всякога, готови да плуват в море от любов. А вие знаете, че това се прави с пълното себеотдаване, с надеждата, че не си сам и вярата, че има смисъл, с любовта, която прелива в сърцето ти, с мъничко разум и повече безразсъдство. Знаете също, че смисълът на живота е в това да обичаш, а когато децата открият истинската любов, родителите откриват истинската радост. Затова им пожелайте мир, разбирателство, дълги щастливи години заедно и любов, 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 тя да е винаги с тях от днес нататък. Аз сега, за да им върви на младите напред живота, по стара българска традиция хапнете залък от хляба, поднесен от майчината ръка. И нека така, както хляба е вечен, така да бъде вечна и радостта във вашия дом. Нека така, както е пълен хляба, така да бъде пълен и вашия дом с здраве, радост и щастие. Нека така, както е сладък меда, така да бъде сладка и любовта на семейство Димитрови. А сега хапчета поднесени в ръката на майката на булката, хляб и сол, с желание, така както не можем на трапезата без сол, така и вие двамата да не можете един без друг. Сега и преръчна виното, поднесено от бащината ръка. Нека да налеем кристалните чаши и нека така, както виното връзка своите искри, така вечно да блести и любовта във вашите очи да разпалва нежността и доверието от днес до сетния ви ден. И за семейство Димитрови до Дано! Толкова момченца в дома на семейство Димитрови, поне чакай да те видим как се стори тая първа глътка вино. Тази първа глътка беше толкова сладка, колкото е тя. Да, това беше хубаво, обаче чакайте да питаме и комата. На комата как се стори виното? Чудесно. Ама малко нагаче. Да, малко нагаче. Да, но малко горче, нали поме? Да. Горчиво! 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 Първият дар, поднесен днес за младоженците, това е бялото платно, белия път, символ на тяхното общо чисто бъдеще. Нека този път бъде неопетнен и нека така, както леко минете по него, така лесно да се справяте и с трудностите.